Борко, кажи здрасти на Кари, виж как ходи Кари с себе. Кой се срамува повече сега? Айде, дайте Борко. Вижте. Супер! Къде е фотоапарат? Играете ли си? Борко, я иди отстрани прегледни Кари, да те снима Войчо. Застани там Застани встрани до Кари. отстрани до Кари. Айде, дайте усмивка. Чиз! Чиз! Кари! Кари! Нищо, обърни го наобратно. Айде, готов. Елай да ходим при Борко. Ну, какво раниш? Най-големия. По-малки няма който да си раздаде. И то се отгоре по някаките постелите. Гледам Супер Бол, само да гледам рекламите. Аз искам да играме Супер Бол. Срещу попка. За Западна България предимно облачно, възможно се правилно да останалата част от страната остава предимно слънчево. Максималните температури са между 27 и 32 градуса. В София термометрите показват около 27 градуса. За слънцето и здравето!